Ма не бе, той имаше едни опции, които са вкарани в самата система, ако искаш да направиш грешен ход и той не поема, робота не поема. Имаше такива възможности. Пациентът вече е заменен. Рестарт. Опитайте отново. Level 1. Опитайте отново. Уважаеми колеги, предлагам ви да направим една обиколка из центъра. След това ще направим кратка пресконференция с професор доктор Томов. Тренажерът ще е на ваше разположение цял ден. Професор Горчев, надяваме се да се върне от операцията вече. Да си зададете въпросите. След това